Здравейте на всички, аз съм Йоана Кова и днес ще снимам клипче какво правим с моята приятелка Йоана. Ето я. Която в момента се рови на телефона и гледа разни снимки, които много ме кефят. Но трябва да продължим с клипа. Съжалявам, че не съм качвала клип от... Тоест миналата седмица трябваше да кача 2, но не ги качих, защото бях много заета. Въобще не съм ходила на почивка. Кой говори за почивка? Не, сериозно. И днес реших да ви покажа какви простоти правим с нея. И нека да започваме с първата простотия. Лана, остави си телефона. Първото нещо, което ще правим е Илана, аз ще обърна с гръб към нея. Тя ще ми рисува с пръсти, всъщност ще ми пише с пръсти нещо на гърба ми. По-добре ще беше. И аз трябва да познавам. И да започваме. Давай, пиши. Така. Не. Какво? По-бавно? О. Да го напишем ръкопис. Д. В. Бе, така като дискаш, не разбирам повече. Ч. Не. Да. Аха, значи Д. Р. В. О. Дърва. Бе, сега тя не е. Нали? Бе, сега не е. Добре, сега е мой ред. Добре, почвам. Пишете го печатно на български. Добре, почвам. И кратко. О. А. Н. А. Чакай, не се слушала. Е. Тъпа ли се напишеш? Не. Ама аз съм Йоана, така че... Ама и двете сме си тъпи. И добре, да продължавам с следващата глупост. Само да кажа, че... Йоан, сега съм умивала, ще повърна. Само да кажа, че глупостите ще бъдат само 3, защото сме толкова тъпи, че не можем да измислим повече. И с това да продължавам с следващата глупост, която трябва да я измислим. Сега, следващото нещо, което ще правим е ще люлея Йоана. Той ще ги правя така наречената супа. Ще люлея силно и ще я въртя. И Йоана да започваме. Започваме. Чакай се, вече нуля. Ти се държи едната ръка, с другата държи камерата. Добре, започваме. Така. Казвай, когато е страх. И сега засилихме я бая. Вие се вижда колко сме те засилили. И почваме да правя супата. Сега Йоана ще му лее, да започваме. Ужас! Тя е нормално същество. Как ще му лее? Добре, Йоана почва да му лелее. Не, аз съм страхлива. Няма се качи горе като мен, вече стои долу. Добре, вече почва да ме страх. Стига, Йоана ще падна, ще се изсипя сериозно. Не съм казала стоп, просто ти казвам, че ще се изсипя. Я почни супата да правиш, да леем още малко и почвай супата. Супа! В момента се върти, ако не виждате. Сприя, бързо, сега, последната простия ще правим пародия на това как някой се самоубива от кораб. Ето това е кораба.
т.е. предавка, на която сега се качваме. Кой първо ще се убива? Ай първо да играем Титаник. Да, и после ще се убиваме и да започваме. Да, доста добре шамари бия. Сега Ивана ще се фърля от някъде. Къде ще се фърляш, избери си. Аз ще се правя, че съм психично болна. Хубаво, почваме филма. Не, Розалинда, не се хвърляй, моля те в моста. Не, че съм психично болна, идиот. Сбаган! Загубеняси! Тя умира! Тя умря. Тя умря. Чакай! Розалинда не е мъртва! Розалинда ще се върни! Чакай да спре. Да се хвърля от моста. Генке! Спри се! Петканчо! Генке! Генке! Генке. Генка, жива! Генка се върни! Генка! Това беше от нас. Надявам се да ви е харесал клипа. Да знаете, че има Генка и така се казваше. И Розалинда 2. Да го очаквате и мисля да направя цяло такова сериалче. Как психопати се фърлят от мостовите. Ще има различни серии. И ако клипа ви е харесал, дайте палче нагоре. Или още thumbs up. Ила на момента са уби на тая люлка. Аз съм Розалинда вече. Дайте thumbs up нагоре. Абонирайте се за мен и коментирайте. И такива простоти. Чао от нас, Илана. Той с Розалиндо. Кажи нещо. Розалинда ще стане! Да, до скоро.